продължим темата за щастието чрез аспекта архитектура и градска среда, общуването ни там. Как архитектурата може да ни направи щастливи? Това ще попитам един млад български архитект, който наскоро получи първа награда в международния конкурс за нов мемориал на мира във Франция. Преди това обаче ще видим един друг архитект, Тадао Андо, и неговите възгледи за архитектурата. Вижте видеото. Жилищното пространство трябва да бъде светилище. Трябва да бъде място, където можете да помислите върху живота си. Когато някой се прибере вкъщи, трябва да има много спокойно усещане. Целта на този проект е такава. Този нов проект се нарича Ичигони, на улица Елизабет. Исках да направя нещо, което никой друг не може. Много спокойно архитектурно произведение. I've always thought of Ando essentially as an artist who makes architecture. Андо е артист, който създава архитектура. Той наистина е постигнал независим дух. Основният елемент и основен материал за Андо е бетон. През 70-те години той развива уникално приложение в използването му, като подове, тавани, стени. Той е силно полиран, в много красива форма, която притежава качества на силно отразителна повърхност. Но забележителното е, че използва бетона, който е много урбанистичен материал. Той е нещо, което е модернистично, но и много съвременно. Тази част е стъклена кутия, рамка. Направена е от материали, които представят 20 век. Желязо, бетон и стъкло. Същевременно е много спокойна сграда. Спокойна е, а Ню Йорк получава още един диамант в града. Исках да създам нещо такова. Това пространство е на първия етаж, където е лесно достъпно. Ето от тук можете да почувствате, че живеете в Ню Йорк. Наистина виждам нещо хармонично в начина, по който той мисли за обекта и за пейзажа. Неговата сграда е направлявана подобно на плавателен съд. Той има много точно око и много щедър дух. И също така мисля, че в неговата работа чувствителността е нещо, към което е много ангажиран, както и към баланса с природата. Неговите сгради никога не са изолирани, независимо дали са във вътрешността на град като Токио или на някоя планина. По определен начин разпределя прозорците, разпределя изгледите. Винаги рамкира небето, за да разшири гледката, за да разшири и връзката между сградата и обкръжаващата среда. Когато хората мислят за минимализъм на възприятието, те мислят за обкръжаващата среда и за отнемането като продуктивен процес. Но всъщност за нас е обратното, през един процес подобен на редактиране. Начина, по който започваме да се фокусираме и концентрираме върху материалите, пропорциите, начина на движение, това всъщност има обратен ефект. Така че за нас не отнемането, а засилването и подчертаването е важно. Нашето усилие е да създадем определен баланс между светлината и тъмнината и да модулираме пространството с тези полутонове и начина, по който чрез материалите създаваме живо, тактилно, топло и ексклузивно, впечатляващо място. Ню Йорк е привлякал толкова много хора да се съберат и да изразят толкова много неща. Една къща също може да съществува в рамките на такъв метрополис, където можеш да отидеш до МоМА, до Гугенхайм
където човек може да се почувства наистина жив в един град. И заради това усещане, мисля, че Ню Йорк е уникален в света. Всъщност, това е първият проект на Тадао Андо в Ню Йорк, което е забележително. Мисля, че темпото на Ню Йорк и неговият характер изглеждат близки до него. И мисля, че е исторически значимо това, че ще имаш шанса да построи нещо в нашия град. Искам да правя архитектура, която носи тази изтънчена чувствителност. Искам да създам нещо, което само един японец може да направи. Става въпрос за чувствителност. Чувствителност, с която да си способен да третираш водата като живо същество. Да се отнасяш към светлината като към живо същество. Тези елементи заедно могат да ни накарат да се чувстваме живи. Искам да създам архитектура, която докосва човешкото сърце и оставя чувства в него. Архитект Александър Йончев получи първа награда на Международния архитектурен конкурс за нов мемориал на мира във Франция по повод 100 годишнината от края на Първата световна война. За тази своя идея ще ни разкаже самият той сега. Привет! Но преди това, как вашите възгледи за архитектурата са свързани с тези на архитект Тадао Андо, когото видяхме току-що? Да, ами като цяло от доста години всъщност симпатизирам на Тадао Андо, тъй като той е един от най-утвърдените в съвременната архитектура и най-допринеслите за съвременната архитектура професионалисти. И той се отличава с един изключителен стил и с една много интересна философия, която всъщност е същинската причина, поради която се интересувам особено от неговото творчество. И това е една философия, която е много типична за източните култури и която е философия, има един термин, който на английски се използва в архитектурата, nothingness, т.е. празнотата в пространството, празнотата в архитектурата. Интересното при този вид философия е, че той поставя с една безкрайно изчистена архитектура на преден план околната среда, природата. Това е неговия начин да интегрира природата в архитектурата и да обърне внимание на посетителя на неговата архитектура точно към природата. Премахвайки всичко излишно, когато ние се намираме в едно абсолютно празно пространство и имаме само един голям прозорец, който гледа към някакъв пейзаж, ние можем да оценим красотата, цветовете на природата, промяната във времето на сезоните и така нататък. Колкото повече натрупваме тая среда, толкова повече този прозорец започва да става част от една много по-заблуждаваща погледа декорация. Така да кажем. Добре, Александър, само че това е японска концепция за нещата. Тези хора са много по-свързани с природата, някакси те са интегрирали в ежедневния си живот. Обръщат и внимание, правят изкуство от нея. Да. Ето преди малко, като говорихме за щастието, споменахме Ширин Йоко, да се разхождаш из природата. Това е... В България също е популярна дейност да ходим на Витоша или другите планини, или на морето, но природата е част от ежедневието на японците във всички аспекти на техния живот. Абсолютно. И по тази посока те наистина ограничават и архитектурата от гледна точка на претрупаността, различните елементи, които са ненужни, и изчистват архитектурата. Как обаче вие във вашата работа, във вашата компания, която сте нарекли Simple Architecture, по някакъв начин вдъхновена именно от тази идея, от тази архитектурна идеология, прилагате това знание на практика у нас и по света? Ами като цяло, този вид архитектура, аз сега споменахме, защото видяхме видеото за Тадао Андо, да. Но той съществува и в западната архитектура. И съществува и датира от доста време, още от античността, още от Древна Гърция, от Древен Рим, съществува една силна връзка с природата, която в съвременната западна архитектура също е много тачена и много и така основен елемент от творчеството на западни архитекти, които можем да видим в западните страни. Тоест, не бих казал, че е изцяло източна философия, но да, това оказва в нашия метод на работа огромно влияние, тъй като се опитваме и ние да допринесем за този по-различен и може би нетрадиционен за България, да кажем, начин на виждане на нашата професия.
на малко по-алтернативна представа за това, що е това архитектура. Да видим едно кратко видео, предлагам, с ваше участие, което е от кампания на Френския културен институт. И след това ще продължим разговора. Вижте видеото. Можем да кажем, че архитектурата е важна за всеки от нас. Затова си заслужава да я опознаем, да се научим да я виждаме и да я обикнем. Мисията на архитекта е не просто да създава сгради, но и да възпитава пространствената култура у хората. За целта трябва да се отворим към обществото, да подадем ръка и да създадем диалог. Да накараме обществото да осъзнае колко важна е архитектурата за цялостната културна, социална и пространствена среда на живот. Аз съм архитект Александър Йончев и ви каня на едно вълнуващо пътешествие в света на архитектурата. По какъв начин архитектурата може да бъде вълнуваща? По много начини може да бъде вълнуваща. На първо място бих казал емоционално. Смятам, че мнозина от вашите зрители могат да си спомнят момент, в който влизат в някой паметник на културата някъде и в който изпитват едно по-различно усещане от това, което изпитват, влизайки в кварталния супермаркет или в... Влияе на емоционално ниво. Мога да дам пример за себе си с първи път, когато влязах в Народен театър. Или като малък в Софийския университет. Аз самия... Съвсем ново приключение, да. Аз самия имах възможността като малък да участвам като хорист в Националната опера. Оттам ми е един от първите спомени на 6 годинки, тия огромни завеси, които изчезват в тъмното, тия огромни височини, тия скрити осветления, този полумрак, дима, който излиза на сцената, тая мистичност на пространството, което не можеш изцяло да разгадаеш. Много интересни елементи, да. Поправете ме, ако греша, но като че ли в последно време гражданите са все по-активни по отношение на това да изразяват позиция, било то в разговори, било то в разговори в реална среда или пък в социалните мрежи по отношение на градската среда, по отношение на архитектурата, по отношение на това дори как правим настилките си в градска среда. Вие имате също позиция по тези въпроси. Да. Но да, какво смятате, че се промени в последно време? Смятам, че точно както казвате, има един засилен интерес към градската среда, което ми прави много така приятно впечатление. Виждам много млади хора, будни, които имат желание да допринесат с едно гражданско самосъзнание за подобряването на градската среда. В същото време смятам, че това е едно добро начало, но за да може то да доведе до по-добри резултати, е хубаво, ако хората наистина се интересуват от градската среда, да започнат и да се интересуват, може би, от примери, подобни в други държави, на други населени места и съответно да започнат да участват и с едни по-информирани предложения. Тоест, да не е просто самоцелна критика, това не ми харесва, а просто да се дават и добри примери. Да, да бъде по-добре... Иначе е хейт. Да, да бъде точно така, да бъде по-добре фундирана. Самата критика, когато е добре фундирана, тогава по-трудно е разбиваема. Когато обаче човек остане на едно много повърхностно ниво и каже, това не ми харесва, това е зле направено. Защото е шарено или защото пък е семпло. Да, и като кажеш защо и те не могат да отговорят, тогава критиката много бързо умира. Значи, ако искат да имат нещо по-устойчиво като критика и по-градивно, тогава е хубаво наистина да бъдат по-информирани самата критика. Ще критикуваме, предлагам, в най-общи смисъл на думата критика и чрез позитивни и негативни аргументи. Например, градската среда в София, която се променя отчетливо пред очите ни с архитект Александър Йончев и след прекъсването за реклами по телевизия България ОНЕР. Останете се с мултимедия, ще покажем и неговия
проект за нов мемориал в Франция, мемориал на мира. Той спечели първа награда там. Ще покажем и други добри примери от архитектурата, а ще поиграем и на асоциации с Теди Москов след прекъсването. Гледате телевизия България On Air. Аз се казвам Даниел Ненчев. Това е предаването Мултимедия, в което си говорим за нови идеи, които променят живота ни за добро. Една такава идея е архитектурата и по-специално архитектурата на Александър Йончев, с когото говорим за добрите примери, пък и за недобрите примери. Но да припомним повода на нашата среща. Вие спечелихте първа награда в международния конкурс за нов мемориал на мира във Франция. Темата е 100 годишнината от Първата световна война. Така? Да, Разкажете ни за тази идея, за този проект. Конкурсът беше международен, обявен на есента на миналата година. И всъщност представляваше една инициатива на участници от региона Pas-de-Calais, който е най-северният регион във Франция и който е значително силно пострадал по време на Първата световна война и който е от основно значение за историята на Франция, защото там всъщност се сключва примирието на 11 ноември. И съответно те по повод 100 годишнината от края на Първата световна война имат тази идея да направят един нов мемориал, който да бъде не на войната, а на мира. Тъй като в региона е много наситено с мемориали, които са свързани с войната, а това е една малко по-алтернативна задачка, която възхвалява по-скоро мира. Какво вие успяхте да реализирате? Предложението ни беше, тъй като част от конкурса, от конкурсното задание, предвиждаше интегриране на една много интересна техника на построяване, която е свързана с 3D принтиране на бетон. И това беше много интересно и веднага така ми направи на мен силно впечатление, защото имат идея да направят сграда, която отразява историческо събитие с една супер нова технология, която наскоро навлезе изобщо в света на архитектурата. И този сблъсък между старото и новото беше от основно значение, изигра основна роля върху концепцията и върху крайния проект, който ние предложихме. Всъщност, идеята на проекта беше да се създаде едно пространство, което да бъде изцяло интериорно и в което човек да остане сам с единствената гледка към небето, която от историческите данни знаем, че е един от елементите на терор през Първата световна война, тъй като региона е страшно силно бомбардиран. И съответно символиката на този проект се изразява в това, че насочва погледа на посетителя към небето и го затваря в една среда, в която го изолира от външния свят. И това е просто една игра на светлина и на звук, тъй като когато сте вътре в едно такова пространство, вие чувате единствено звука на околната среда, но нямате визуалната представа за това какво се случва отвън. И целта е да... Целта е по този начин всеки посетител да може да изживее по един много личен и, бих казал, интимен начин своят собствен мир, своята представа за мира. Един вид това представлява едно малко пространство за медитация. Както говорихме преди малко за щастието и за важността на медитацията. Добре. Всъщност обособяването на обществени пространства, които са добре функциониращи, които събират лесно общности, са именно пътеките, по които можем да достигнем до щастие, до мир. Европейския съюз, който беше създаден, дава именно възможност за това да се събираме, да си общуваме, да сме любопитни, да проявяваме любопитство към другия. Ето, вие, например, сте млад архитект, който печели награда във Франция. Там ще направи този мемориал. Кога всъщност трябва да се реализира? По принцип, в края на годината трябва да бъде реализиран. Да. Успех. Но да се върнем на народна територия, на българската територия. Това, което загатнахме преди рекламите, но сега ще влезем в дълбочина, са ремонтите в София,
промяната на градската среда, промяната на архитектурната среда. Кои са плюсовете, кои са минусите според вас в това, което вие виждате като архитект, урбанист, човек, който се занимава с средата около нас? Знам, че това е една много чувствителна тема. Да, затова и задавам. Затова и питам. Как да подходя в отговора си, така че да бъда максимално ясен в това, което ще се опитам да ви кажа. Смятам, че плюсовете са това, че има някаква динамика на обновяване на центъра на нашия град. Да. Има някакви стремежи за създаване на нови пространства. Визирам не само обществените проекти, но и частни такива. Това, което смятам като един минус, който оказва огромно влияние, според мен, върху крайния резултат на това, което виждаме и което изживяваме, е липсата на по-глобална връзка между тези отделни елементи, които се правят. Между другото, такава връзка в момента общината прави чрез дългосрочната стратегия, наречена визия за София. Освен това, голям архитект, урбанист като Ян Гел беше тук. Той също даде идеи за това. Кои са слабостите обаче, които вие виждате в реализирането на подобни добри идеи? Смятам, че има едно разминаване между това, което се говори като цяло и това, което се прави. На теория. Защо? Ето, примерно, общината има... Едва ли има някой, който иска да развали този град просто умишлено. Просто къде се къса, къде е проблема? В обществените поръчки, в начин, по който се правят конкурсите, в реализацията. Общо взето можем да кажем, че във всяко едно от тези три неща, които вие изброихте, има неща, които си заслужава да бъдат подобрени. Ако кажем, например, в обществените поръчки, аз мога да ви дам пример личен за това, че в държави други, в които съм имал възможността да живея и да видя как се работи архитектурата, по съвсем различен начин изнасят обществени поръчки. Във Франция, да кажем, един архитект млад, който стартира собствена практика, има като най-голям потенциал за реализация конкурсите, които са обществените конкурси. Обикновено общественият конкурс е един вид трамплина за един млад архитект не само във Франция, в други западни държави. Тоест те възлагат... Когато се прави един такъв конкурс, на младата енергия, на новите идеи, на младите архитекти. Да, те го отварят към всички. Той е отворен към всички. И понякога печелят много опитни колективи, което няма нищо лошо, но младите също имат поле за изява. В момента има много места, примерно в София, които са интересни като конкурсни задания. Например, Топлоцентрала, който център за изпълнителски изкуства, който тепърва ще предстои да бъде реализиран. Да. А като говорим за градската среда, можем да споменем също площада пред Света неделя, също, който беше конкурс, който така в момента претърпява различни етапи на развитие. Имаше стопиране, имаше отново пускане и така нататък. Ремонта на графа? Също. Той е също част от този пакет с интересни по принцип конкурси. Проблемът е, че от една страна е разбираемо един такъв конкурс с една такава истинска обществена поръчка, възложена на даден колектив, носи зад себе си една огромна отговорност. Логично е тези, които възлагат конкурса, да търсят една опора в колектива, който ще изнесе след това целият процес до завършването на проекта. Което предполага, че е логично от една страна да се търсят опитни кадри. От друга страна, тези, които са по-младите и които са с по-малко опит, на тази логика нямат никакъв шанс да стартират. И се получава един парадокс, защото тези всичките опитни колективи с течение на времето по един ще започнат да изчезват. Нали така? Той е въпрос на естествена среда. Просто. Според вас
трябва да се залага по-скоро на млади идеи, на нови студия, на хора, които не са обременени от негативите на миналото и на... До голяма степен това е един от основните плюсове на младите специалисти, поне в нашата професия, че те са, точно както казвате, не са обременени от всички фактори, които навлизат в професионалния свят и имат много повече мечтателски дух, който ги кара да правят много по-интересна архитектура и има много интересни исторически примери на архитекти, световно известни, които са станали такива точно благодарение на такива обществени конкурси от много голям мащаб. Аз предлагам да видим един такъв пример за световен архитект и след това да го коментираме. Става дума за архитекта Петър Зумтор, швейцарецът, носител на наградата Прицкер, най-високото отличие в областта на архитектурата. За истинските и въображаемите сгради говори той. Поводът е изложбата в Националната галерия на Великобритания преди време, изграждайки картината, архитектурата в картините от италианския ренесанс. Вижте какво казва Зумтор и след това ще го коментираме с архитект Йончев. If I have to do a building, I have an image what the building should be and how it should feel, what kind of atmosphere it should have. Ако трябва да проектирам сграда, имам образ на това какво трябва тя да представлява, как трябва да се усеща, каква атмосфера трябва да внушава. И това не е морална или етическа категория, свързана с честност или липса на честност. Това е да бъда верен на своето собствено чувство за място, както и към задачата и функцията на сградата. Да създавам, да правя дизайн, за мен е някакъв вид физически акт. В края на краищата това е физически обект и аз трябва да се уверя, колкото се може по-скоро, че мога да вляза в контакт с този обект, за който мечтая. А мечтата в този случай е въобразяване на сграда. Но това е конкретен образ, а не абстрактна мисъл. Аз нямам абстрактни мечти. Аз имам само конкретни мечти. A lot of Renaissance depictions of architecture are works of the imagination. Много от ренесансовите изображения на архитектурата са произведения на въображението. Те са бленували сградите. В тази малка картина на Еркюл де Роберти от 1490 той представя устойчивостта на Рождеството Христово в смисъл, че предполага произхода на архитектурата и дървената конструкция, но също така тя е направена според актуалните тенденции за ренесансовия зрител. Роберти съчетава прастари и модерни елементи едновременно. И аз се чудя дали има нещо подобно и във вашите работи. Time to me, I can only imagine, so that it really means something to me, is... Времето като понятие значи много за мен. Аз живея в този конкретен момент, но очевидно е, че съм заобиколен от неща, идващи от миналото. I'm surrounded by things which come from the past. I myself are maybe 99% history. Самият аз съм 99% история. И ако се огледам наоколо, аз съм заобиколен от неща, създадени от хора, които дори вече не са живи. Дърветата навън също са по-стари от мен и ще ме надживеят. И това ми харесва. Това ми дава усещане, че съм част от нещо по-голямо. Затова създавам архитектура, като си казвам, нека направя къща, която да стане част от времето, от историята. With this feeling doing houses means, yes, let's do a house which can be part of time. Maybe if it's successful as a building. Може би, ако е успешна сграда, ако е успешна за мен, ще бъде заобичана от хората и използвана от тях. Тогава можеш да кажеш, че тази сграда знае нещо за времето, което е отминало, както и за времето, което ще дойде. Значи, ако сградата има някакъв вид форма на интелигентност, тогава тя е добра сграда. Сградата има душа. Интелигентността за мен е онази лазерна нишка там, но аз предпочитам да казвам, че сградата има душа, има сърце. Добрата сграда трябва да има душа.
Обратно в студиото на Мултимедия видяхме Зумтор, говорим си с архитект Йончев. Какво от тези идеи всъщност вие припознавате и като свои? Ами до голяма степен Зумтор е един от архитектите, които оказват огромно влияние върху начина по който работим в нашето студио. Безкрайно много оценявам дълбочината, с която той надниква в архитектурата и смисълът, който той се опитва да създаде във всяка една сграда. Както той говори за това, че всяка сграда всъщност представлява в крайна сметка един построен физически предмет. Тоест той за това много бързо навлиза в конкретиката на една сграда. И този етап от създаването на една идея, която той казва, нали, че има в началото, до физическия реализиран предмет е това, което е най-интересното според мен, тъй като то представлява методът на работа. При него методът на работа е също толкова интересен, колкото и крайният резултат. И точно благодарение на този необичаен и по-малко, бих казал, стандартен метод на работа, той успява да създаде такава архитектура забележителна и, както вие казахте, е отличен и с наградата Прицкер, както между другото и Тадао Андо, който видяхме в началото. Да. Това са все архитекти, които доказано са останали ще останат във времето с творчеството си. Вие с какво бихте искали да останете в пространството? Какви проекти ви се правят? След малко ще видим проекта ви свързан с Рим. Да. Ами, като цяло, смятам, че един добър архитект няма конкретно поле за изява. Тоест, каквото ви подаде? Според заданието? По принцип, архитектът по дефиниция трябва да може да служи на обществото. Да. И съответно, независимо дали ще се обърнете към архитект за личен проект, за къща, за апартамент или дори за малка колиба или за нещо такова, той трябва да подходи по един и същи начин на всяко едно от тия задания. Това е един вид наш морален дълг. А сега предлагам да видим кратко видео за един друг нов дом в Дубай. Това е една сграда, която се прави по пръстов отпечатък. Нека да видим видеото и след това ще го коментираме. Може да сте забелязали, но в последните години бъдещето идва малко по-бързо от обичайното, некъде да е в Дубай. Там изразът да оставиш отпечатък придобива съвсем реално изражение. 550 метров небостъргач ще е новия символ на икономическата мощ на емирствата, като в подножието му ще се изгради престижен квартал, конструиран около водно огледало, изобразяващо пръстови отпечатък на емира на Дубай – Мохамед бин Рашид Ал Мактум. Такава ще бъде и формата на новата кула, в която ще се помещават концертни зали, офиси, магазини и всичко, което може да ви хрумне. Инвеститор е държавният Дубай Холдинг, а архитектурният проект е поверен на студиото Skidmore, Owings и Merrill, които са проектирали целият централен квартал, чието име ще носи кулата – Бурдж Джумейра. Главният архитект на студиото определя проекта като смел, елегантен и динамичен. Добре, видяхме видеото. Как ви се струва това? Ами това е другия вид архитектура. Има два основни вида, така смятам. Единият е този, който в началото видяхме на Тадао Андо, на emptiness и на nothingness термините, които ние използваме, т.е. на нищото. Тук е точно обратното. Тук сме на bigness, т.е. колко можем, какви са лимитите на възможностите ни. Обикновено този вид архитектура, като проекта на СОМ, който сега гледаме, е
е демонстрация на съвременна технология и на това докъде човечеството е стигнало в момента в еволюцията, в технологичната еволюция. Лично мое мнение е, че подобно на всеки технологичен предмет, това е нещо, което доста бързо устарява. Това е риска на тези проекти. Доста бързо устаряват и доста зле устаряват, защото след време, като ги гледаме, е подобно на това, както гледаме на технологиите и на предметите от бита, които имаме. Добре, много ви благодаря. Представи ви един млад съвременен архитект и неговите идеи за архитектурата. Сега следват рекламите, след което ще видите новата ни поредица с игра на асоциации и Теди Москов.